Thank you.
Прияти! Всички, които занимават с хип-хоп танци, знаят, че имаме едно правило тук и това е едно пъчи, което ще рече, че няма да се пипаме и трябва да спазваме дистанцията от танцьора, защото по същата логика може да нарани по някакъв нашия танцьора. Не говоря с тази хип-хоп, да прави както и всичко. Окей, така че тук имаме доста тъч. Мисля, че сте гласили всички. Седи, има ли го предвид това нещо? Когато гласувате, знаете за кого гласувате. Така. И ви, три, две, едно. И имаме печеливши баскар.